Какво става, хора? Аз съм Стоян и днес ще играем Хаустипър. Така, вижте колко пари имам сега. 1198. Щал съм, 5 ако обещах, че днеска продължаваме с нашата къщка. Преден път си помня, че купихме гардероба, за който се кръства още, че струва $600. Купихме тази карта, купихме този килим, купихме тази клавиатура и тази прекрасна малка мишка. Така. Сега, понеже в тази стая нямаме отопление, реших днес да закупя нещо. Може да е климатик. Може не. 780 долара, може и не. Не. Много е скъпо. Така. Какво трябва да закупим още тук? А да, компютър нещо. Монитора 375 долара. Закупуваме го. Много ефтин. Останахме с 823 долара. Компютъра е 500 долара. Тъй, че го закупуваме и него. Ако нещо сега ще се върнем за още пари, естествено. Така, останахме с 200 долара. И мисля с тия 200 долара, които ми останаха, да закупим мисля да закупим вече, вижте, че ние вече сме готови тук. Ние сме готови вече с тази стая. Тъй, че преминаваме към хова. Така, си отиваме за един диван. Чакай малко. О, между другото, преди да сложа клипа на полза, разема още някои речи, не ми стигат. Искам да кажа, че ще имаме филм, между другото, и сега той вече може да се отглуши. Айде, кажи. Какво да кажа? Ще имаме филм, как? И да, не? Сценария в момента го правим. Като свърши това видео, трябва да го кача веднага, че продължим сценария, че имаме много работа. Че го кръстим опасните рокери. И да, като цяло. Еми, точно ще се върна след една секунда. Аз спрях ли го или не? Чакай. Секунда. И тук съм, вижте. Поработих 5-6 минути. И ето се стъп на ура, така. Сега. Тиеме. Ето тук. Шопа. И купуваме един Упси Дейзи. Не съм аз, това беше братя. Аз нямам такъв, все едно. Така. Да, баба, и като баба. Тихо бе. Кой те питал? И сега продължаваме. То е софа. Не знам какъв е. Аз съм го усрал. Каква е тази масичка, бе, бъд? Майче ти мила. Единствената такава хубава маса е тази. Реално няма коя друга. Много е малка майна. Тя ще стане ли? Тая е идеалната. Тая е такава. Че тук сега поставяме, не знам колко даже пари. 93 долара, добре. А, лата! Фак. Так, каква е? 287 долара, моля! А, моля! Писи майката. Колко е тази? Мале! Я ще купа тая, бе, майра. Ще купим тая сега. Майче си мила. Може да кажем, че стоят са по... Ох, $3. 50 долара. Мамка му. Не, хора, и вижте сега. Така. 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 Накрая е така.
Се няма стане, човек. Това е грозно. В момента прилича на гумно. Ето видим следващия път. Какъв клин да сложим. Ами, мисля следващия път. Отиди там. По дивана. Ето така. След това сложим ето този тук. Майче си мила. Ето този. Не, някакъв по-малък. Да, ето този тук. Който е това долара, който мога да го закупя направо сега. Но е огромен. Така е огромен. Трябва да знаете какво имам предвид. О, можем да сложим ръг welcome. Това е само 30 долара. Можем също така да закупим, ако е ефтино. Ефтино, ама другия път. Ефтиното жир е само 250 долара. Очаква нещо по-ефтино. Добре, моля да кажем, че това па е ефтино. 20 долара, добре. Така. Сега, някои могат да не знаят, но тук ще закачаме дрехите. Няма нещо. Да, това беше епизода Карате Чък по 6 минути, но какво направи? Получихме тази прекрасна стая, която стоях много пари, но стана направо уникат. Мисъл, има още работи, има още какво мога да се желая. Нали, лаптоп, ами за сега няма за комишето. Няма ги. Едно така мъни. Но, събери някъде около 2-3 хиляди. Ще си купим. Сега ще покажа какво искам да взема. Следващия път. Следващия път. Значи, ето това ще закупим. Ще закупим най-големият телевизор, който има на пазар. Чакай малко, бе. Най-големия телевизор. Най-големия. Ама най-големия. Малки. Ето този е най-големия. Принцип. Зато ще купим. Нали, аз ще го купа на стойка. Реално. Ето. Ще го купам на стойка. Слагам го. Аз ще спестя пари за. Ето тези. Също така ще сложим. От. Джойстика, PlayStation петицата, ще купим 500 долара майна, моля, а моля 500 долара, ще го взема за у нас. Да, като цяло, и нужно дори. Та, ако вие искате да видите новостите на играта и като цяло развитието на моята къща, се абонирайте за канала и следете по един палец. И мисля до гледа видеото, не да ме харесало. Ако така мога да се абонира за канал, следете по един палец. Да коментирате това харесало и да го следите за ваши приятели. Това бях аз, Тепетров Гейминг. И... Чао!